Здравейте, приятели! Нека денят ни да започне с усмивка, а не все да сме тъжни, намръщени, намусени и увесели нос. Нека да се радваме на живота, защото ако сме все сърдити, намусени и се сърдим за нещо в този живот, естествено, че денят ни ще бъде мрачен, сив и черен. Нека да си мислим, че денят ни ще бъде хубав и прекрасен, а не все да си втълпяваме разни глупости, че денят ни е ужасен. Не, той не е такъв. Ние самите си правим всичко, за да ни бъде така, и за да не ни бъде денят толкова хубав, а да бъде все толкова тегъв, ужасен и тъжен живота ни. Нека да се усмихнем и да се радваме на това, което имаме. И денят ни ще бъде хубав, но само с усмивка, ако се усмихнем, а не все да сме тъжни да се сърдим за нещо древно. Нека не го направим никога, приятели, а да се радваме. Това е живота. Днес си весел, но утре си тъжен, но трябва ли все така да бъде живота ни? Да бъде под напрежение и да не се радваме? Не. Нека се радваме и да не сме тъжни. Това е.